Здравейте хора, аз съм Леонардо и днес ще правя клип. Да, поредния с моите пиратки, така че започваме. Имам такава кутия, купиха ми. Сега ще ви покажа какви са те всъщност. Ето едната. Чакайте. Вижда, че червено и зелено е. Добре, окей. Виждате. Така, от тези кутийки, те са в 6 в една кутийка, така че имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 такива пакетчета. Тук са 20 пиратки, казах ви, в едната кутия има 6 пиратки, значи 2 по 6, 120 в една кутия. Оф, аз в една. Тези всичките са 120. Така, ама са много, виждате коста. Да, значи това и чакайте да ви кажа. Значи, нали казах, че са 3 тези. Но ми купиха още едничко, така че станаха 4 такива. Имам самолет. Знаете, може да знаете от предния ми канал. Само, че то беше кръгло зелено. Имам димки. Така. Чакайте малко. Може да ви е позната тази палка, не знам. Чакайте сега. Имам тези, които ви казах. Знаете ги, няма да обясня. Имам такива 2 пакетчета от тези. Чакайте. Фак. Виждате? 2 пакетчета от тези големите. Ето, видяхте. Така, 2 такива. Ох, малеле. Майче съм настинал. Ето, чакайте да далече малко. Ето, какво става така. Моя арсенал пиратки. 3 ще го кръсти този клип, че не знам. Опа. Така. Ето това са, знаете, видяхте ги преди малко димки, има различни, само на пакетчета взима. Малеле, претъпкано е станало тук. Значи тези ги знаете от предния клип, няма какво да го оставя тук. Ето това. Димките, запалката, имаме кибритче, самолетчето. Ето тея, ето тук ще го оставя пред вас. Оф, идват и големите пиратки. Зингата. Курсарчетата. Тук са 2 пакетчета. Значи едното без да исках го изгърмя. Исках нещо да направя там. Един трик, обаче се запали цялото пакетче и ги гърмя. Така, 3 тук са. Чакай, имам и още, бе. Ето, тук са 4 от тези курсарчета мини. Знаете, М50. Така. 36 бройки от тия.
Маля, аз дори не се виждам на камерата вече. Така. Така, ето ли. Те, маля. Големите триъгълници. Маля ли? Топчетата. И един кибрид. Така, хора, мисля, че ще ви... Дано да ви е харесал клипа, по-точно. Пък се видим след нова година, защото повече няма да снимам клипове. След нова година ще снимам пак. Това е предпоследен клип, да кажем. Надявам се клипът да ви хареса. Ако така, моля, абонирайте се за моя канал и чао!